уважаеми гости, уважаеми приятели. Аз съм Владимир Чоранов, правник на Георги Чоранов и племенник на Бистър Цветкова, за която току-що става въпрос. Най-напред бих желал да благодаря искрено на господин Мирослав Резински и на господин доцент Александър Григонаров за голямото вдъхновение, с което те дадаха старт на преиздаването на тази книга. Току-що бяха казани много думи за моята леля, професор доктор на историческите науки Бистър Цветкова. И аз нямам почти нищо повече, което да кажа. Но бих желал да допълня с някои моменти, които не са намерили място и в книгата, както за нея, така и за доста големи личности от нашия род. Това, което бих казал за майката на Бистър Цветкова, Елена, е следното, че тя 14 годишна е излезла знамето на Линден, свобода или смърт. 14 годишна е била, когато е направила това. За мой прадядо Георги Чоранов е писано много и е говорено много, но неговото вдъхновение, неговата сила, за да създаде тази организация за Линден, не започва точно от него, а започва от неговия баща, Павел Чоранов, който е от мияшки род, след от Лазаро поле и Тресонче, но Павел Чоранов е един от големите борци за черковна свобода. Дори е убит от грекоманите пред очите на синовете си. Бойки си. Той е създал първото българско училище и докарал български учител, поради което се е навлякал омразата на наркоманите в този район. И така. Георги, всъщност забравих да кажа, че Павел Чоранов и Йован, бащата на Дамян Груев, са първи братовчеди. Тоест Георги Чоранов са му и Дамян Груев са втори братовчеди. Дамян Груев е прекарал повечето си време в къщата на Георги Чоранов, така че може да се твърди, че той е духовният му учител. Георги Чоранов е бил уважаван от цялото село, също и от повечето революционери, като например Атанас Лозанчев, който е живял в Битолия, му е бил първи приятел, така да се каже, са подвижени. Борис Зарафов е бил много чест гост в къщата ми в Смилево, а и Пашкет Цветков, за който стана въпрос преди малко. И други революционери. Много хора са се въртали около Георги Чоранов. Той е бил една такава събирателна личност, която е служила за техен пример. И това е записано почти навсякъде. В Алманаха Македония и в спомените на Силянов през 1936 година и ето още. Но бих искал да подчертая и нещо относно дълголетието на Георги Чоранов. Той е роден през 1850 година, забележете, а почива през 1956 година на 106 годишна възраст. По време на въстанието той губи много. Както сте чели, той попада в къщата си, за да не позволи на една турска част да се изкачи на тази стратегическа височина. Първо, но второ, след погрома на въстанието, турска военна част започва да преследва него и съпругата му, заедно с последните му две деца. Те са близначета малки на няколко седмици, ако се не лъжа. И при много нещастно обстоятелство те умират
Умира също неговата съпруга Велика, която е заболява бронхопневмония в този момент и е докарана тук в София и тук почива. Така че той губи почти всичко в този момент. Това, което бих желал това, върху което бих желал да изостря вниманието, е личността на Козма Георгиев Чоранов, за когото си мисля, че нашата историография е длъжника. Кой е Козма Георгиев Чоранов? Той е първият син на Георги Чоранов, най-голямото му дете. 16 годишен, като ученик от Битолската гимназия, взима участие в революцията. Въоръжен, 16 годишен, след което успява арестуване след погрома и успява да избяга в София. Тук става студент в Софийския университет по история, но през 1907 година участва в така наречената демонстрация, студентска демонстрация срещу Фердинанд и заедно с още, ако се лъжа, 200 колеги е изгонен от университета. Продължава образованието си в Загреб, където завършва математика. Става учител последователно в Солунската мъжка гимназия, последствие в Отринската, Старозагорската, а след 1944 година е учител в Врачанство и благодарение на Андрей Цветков, за когото става въпрос преди малко. Но интересното е следното, че в Солунската гимназия той е любим учител на Иван Михайлов. Така че през 25-та година Иван Михайлов го вика в София, където той става секретар на македонските съюз на македонските родове и македонските братства, а едновременно става и организационен секретар на ВМРО. Даже имам спомен от един мой чичо, който ми е разказал, че в стаята на Козма Чоранов е бил запознат с Владо Черноземски в момента, в който той тръгва да извърши знаменития си атентат в Марсилия. Георги Чоранов Козма Чоранов е кандидат за народен представител в Михайловската партия и след 1944 година е арестуван и жи в Бобов дол и Империя. Забележете, това той прави с още един писател, македонец, това е Димитър Талев. Така или иначе, двамата прекарват в затвора около година и половина или две, ако се не лъжа, но Димитър Талев излиза от затвора, където става това голямо приятелство, силно повлияно от разказите на Козма Чоранов, силно повлияно. И това, което знам от мои близки роднини, е, че прототипите на героите в Железния светилник и така нататък са Павел Чоранов, Бисер Чоранов, Султана и така нататък. Какво се случва след това? Козма Чоранов отива да учителства в Врачанско, където заболява, ако се лъжа, от бронхопневмония и почива забравен. Втората част на книгата, която е всъщност негов дневник, е безкрайно интересна. Там са описани другите жертви, които дава родени. Това са нашите тетки, жените на братите на Георги Чоранов. И това става в тази това знаменито клане, което е станало в една от местностите на Смилево. Да, това е. Благодаря ви много.